Делян Георгиев сбърка в тази ситуация и това ще бъде дуспа в полза на Берое. 10 минути преди изтичането на редовните 45. Ето че Леандро Годой успя да излезе крайен победител в сблъсъка си до този момент в матча с Делян Георгиев. Предизвика грешка в тази ситуация от страна на младия централен бранител. А за тези свои действия 70-ката на гостите ще получи директен червен картон и ще остави своите съотборници с човек по-малко. За да може част от нея да докосва бялата точка. Момент на концентрация от Леандро Годой. И стрел на аржентинския централен нападател. И 1-0 в полза на Берое. Домакините успяват да открият резултата след точно изпълнение от бялата точка на звездата си Леандро Годой, който отбелязва 8-я си гол от началото на сезона. В превъзходна форма се намира Леандро Годой. Изключително добро изпълнение в десния ъгъл на Сатурнина Лапе с достатъчна височина, така че да не остави абсолютно никакви шансове на бенинския страж да стигне до топката. И няма да сбъркаме, ако кажем, че този аванс на Берое е заслужен с оглед на показаното от страна на двата отбора до този момент в двубоя.